Здравейте, четящи! Аз съм Стефи и нямате представа с каква купчина от книги съм заобиколена. Това е едната купчина, чийто връх виждате. Често казано е много тежко и нека го оставим така малко. Така, каква е идеята на това видео? Ами идеята е да ви покажа всички книги, които успях, почти всички книги, които успях да прочета през лятото, като лятото обхващаме период, който е някъде от юни до някъде до сега. Просто защото стана едно много хубаво кръгло число 40 и реших, че много искам да ви покажа книгите, защото първо много отдавна не съм правила букхол, не съм събирала много книги на едно място, харесва ми да снимам влогове, виждам, че на вас ви харесва, но пък тук на това има един минус. И то е, че понякога, когато ме питате за някоя книга, ви е малко по-трудно да се ориентирате във видата, точно къде съм говорила за нея. Така че ще се опитам за всяка една книга отдолу да има линкче към видеото, в което съм говорила за нея, за всеки, който иска да чуе малко повече, да разбере малко повече, да се порадваме на хубавите книжки, просто защото какво по-хубаво от това. Изобщо тук са 40 от книгите, които съм прочела, но книгите, които съм си закупила, са поне 60. Но просто в момента нямам нерви да ги изровя всичките и без това си поупразних рафтовете и не съм сигурна точно кои книги кога съм купила, така че нека се спрем само на тези, тъй като мога да си направя справка от Goodreads, като тук има голяма част от прочетените, но част от тях съм ги чела и електронно, така че ако говоря за някои от тях, ще изкача някъде. С какво да започна? Може би с поредицата за Серафина искам да започна. Държа последната книжка, но цялата поредица е превъзходна. Много ми хареса това, че сюжетът върви страхотно. За поредица държи интереса до последната книга, до последната глава. Харесва ми цялата мрачна атмосфера, харесва ми как са развити героите, харесва ми, че романите не са комерциални. Всичко ми харесва в тази поредица. Това е изречение, което от мен много рядко ще чуете, да ми харесва поредица. Аз по принцип не обичам поредици, тъй като интересът ми умира още на първата книга, но в случая тук ще видите може би две или три поредици, може и повече да ще ви излъжа, при които не само, че интересът ми не е умрял на първата книга, но нямам търпение за продълженията. Една от другите книжки, които прочетох, е ето тази, Страшни приказки за мрачни времена 3, като има още две части, които аз не притежавам. Не съм сигурна, че бих си ги взела. Харесват ми вътре илюстрациите. Наистина има разкошни разкази, които те плашат те на моменти определено. Даже сега като си я разлиствам, се замислям защо пък да не си взема другите две книги. Може би единствената причина да не съм си ги взела е, че са много кратички, четат се много бързо и някак си ох, понякога не ми се дава толкова пари за тънки книжки, което звучи абсурдно, но да, може би това е основната причина, но замисляйки се бих прочела и първите две части, защото наистина разказите са много добре написани, това, че са кратички, засилва усеща. Рядко някой може да пише хубав кратък разказ, който да те държи под напрежение, така че да, препоръчвам я. Хули Леонис, няколко негови книги си взех и няколко негови прочетох, като тук ще ви покажа тази, защото другите са някъде там. Но мисля, че почти, не всички, но почти всички съм ги прочела. Тази е очевидната скрита истина за емоциите, Тайните на Венера. Показвам ви, защото наистина, според мен, това е една от най-добрите книги на Хули. Тази за Сатурн също е много добра. Тази за любовта също е хубаво, но тази може би така най-много мен лично ме докосна, тъй като се говори много за емоциите, за любовта, за секса, за начина по който всеки преживява емоциите си, защо емоциите са потиснати, как да се справим с това нещо, за страховете се говори. Изобщо книгата е много повече от това, което е в заглавието и за това държа нея и ви показвам нея, защото всичките му, ако трябва да прочетете една, прочетете тази.
Продължаваме с пътят на Силка на Хедър Морис, същата авторка, която е на татуировчика от Аушвица. Определено, мисля, че това ще ми е един от фаворитите за 2020 година. В края на годината ще направя такова видео с любими, любими, много любими книги за 2020. И трябва да ви кажа, че за момент имам не една и две книги, които така се отличиха, които ще запомня и за които бих говорила и бих препоръчвала в бъдеще. Пътят на Силка ми хареса много повече от татуировчикът на Аушвиц, макар че и той си имаше своите достоинства и далеч не мога да кажа, че беше слаба книга, напротив, но тук просто обожавам всичко в тази книга, от корицата до съдържанието, през идеята, през героинята. Тук Силка е толкова добре илюстриран герой, толкова добре мотивиран, Гулак е представен много интересно, изобщо потопени сте в атмосферата. Аз не знам това момиче как оцеля 15 години почти в Гулак, след като беше в Аушвиц преди това. Всичките второстепенни герои много добре бяха представени и те много добре мотивирани. Книгата е вдъхновяваща, книгата е тежка, книгата е уникално добра, така че една от книгите, които със сигурност с много ръце би ви препоръчала да прочетете. Дори за хората, които са им тежки такива книги, мисля, че всеки би намерил по нещо за себе си от този роман. Нещо по-лекичко. Момичето, което изпи луната. Не знам, може би преди време изобщо не обичах да чета Young Adult и такива малко по-детски фентазита. Не знам защо, може би защото нямах опит, може би защото се подвеждах малко по други читателски мнения. И тук така тръгнах без никакви очаквания, както с Серафина, наистина с никакви очаквания. И останах толкова приятно изненадана, толкова красив магичен свят, толкова интересни герои, прекрасна история, добре мотивирани действия. Всичко в книгата си беше на мястото, ще сложи, както казах, линкче отдолу. В някои от видеата говоря доста за тази книга, дори в Инстаграм имам видео за нея специално, някъде ще се появи Инстаграма ми. Но ако обичате Young Adult, ако обичате магия, ако обичате по-мрачни истории, вещици, интересни герои, определено ви я препоръчвам. Една книга, която много ме разочарова, затова не съм и говорила за нея, е Нектар за душата или Учебник за живота. Да, може би учебник, но нито е за живота, нито е Нектар за душата. Имах много високи очаквания за книгата. Не ми хареса начина, по който авторите се обосновават, защото тук говорим за езотерика. Когато езотериката започваш по научен начин да се опитваш да я доказваш, улекваш и на места се е получило, на места не точно, има много преповтаряния, много неща, които може да намерите в друга литература. Прекалено голяма част от книгата са просто цитати и преразказ на други творби, на други автори, на други научни трудове, което едно е да имаш бележка под линия, едно е да си цитирал, обаче когато си преразказвал и преразказвал други трудове, някак си наистина улекваш, така че няма как да ви препоръчам това четиво. Нещо, което ще ви препоръчам, тук съм си приготвила даже двете части от поредицата, е определено поредицата за Аврора и Изгревът на Аврора ви препоръчвам и продължението Пламъкът на Аврора. Просто Ейми Калфанд и Джей Кристоф пишат разкошно, харесват ми световете, които те създават. Много ми харесва уникалността, чрез която те създават сюжета си. Има нещо много различно при тях, както в поредицата Илумине и досиетата Илумине, така и тук просто се отличават. Имат си характерен почерк. Просто четете и знаете, че са те, което винаги е много голям плюс за стила на авторите, за оформлението на книгите, за това как героите се представят, хуморът в книгите. Това е едно от най-любимите ми неща в тези поредици, защото когато нещо е поднесено с хумор, особено с такъв много тънък ироничен хумор, ми пълни душата и затова няма как да не ви ги препоръчвам. Вижте само и кориците, те са повече от разкошни. Като видя такива красиви корици, просто ми пълнят душата. Продължавам с продължението на Орбита на дългия път към една малко ядосана планета. Мисля, че това е заглавието, което сте чували най-много в моя канал, защото аз
се влюбих в Беки Чембърс и това е продължението всъщност. Орбита близка и позната, като тук трябва да кажа, че продължението може да се чете без да сте чели първата книга. Хем е продължение, хем си е малко единична книга, така че съвсем спокойно, ако не сте чели първата част, препоръчвам да прочетете тази. Ако си падате по научна фантастика, изкуствен интелект, клонирания, космос, макар че в първата книга има много повече космос, отколкото тук, но пък тук има много повече, може би, отношения между изкуствен интелект и човек, между това как биват отглеждани определени хора, за да служат на други хора. Много етични въпроси тук се задават. Харесва ми при Беки Чембърс това, че и в двете книги има именно етични въпроси, които се поставят. В първата беше за толерантността и за това как различни цивилизации от различни планети с различна ценностна система могат да общуват, да се уважават и да проявяват респект към другите видове и да се учат да ги разбират и да ги обичат. Докато тук много се засяга темата за това, за консуматорството на обществото, за това до какво води то, за това как хората в алчността си и в потребността си за много, много, много повече, отколкото имат нужда, какво могат да причинят на останалите, на планетата, на хората. И харесват ми наистина много въпросите, които Беки им поставя в своите книги, така че да. Още, мале, тук има много поредици, как е възможно, не мога да повярвам. Следващите, то всъщност не е поредица, но са две книжки, които са от една серия, ако мога така да се изразя. Определено ви препоръчвам Другите светове на Алби Брайт, както и ето тази, Уравнението на Джейми Дрик. И двете книжки са разкошни, да, пак минават за по-детски, но отново, ако обичате космос и ако обичате понякога да се разтоварвате с малко по-лекичка литература, макар че отново много ми хареса сюжета и на двете книги, хареса ми идеята, харесаха ми образите, просто четат се супер бързо, няма как да ви кажа, и ми не, защото книгата е по-лека, не я четете, напротив, има си огромно очарование в тези книжки, така че ако обичате такъв тип романи, прочетете ги. Така, продължавам, ще се спра всъщност сега на една от също любимите ми книги за лятото и не само, и за 2020-та, Всяко сърце е врата. Тази книга искам всички задължително да я прочетете. Добре, това прозвуча ужасно, но да, ако мога да ви препоръчам една книга, която сега да отидете да си вземете и да прочетете, това ще е книгата, защото казвам и в видеото, в което говоря за нея, толкова оригинален сюжет, хорър, готини герои, страхотна мотивация, уникална корица. Вау! Аз съм без думи за тази книга. Наистина ми е една от много любимите и няма как да не ви я препоръчам. Задължително поне изгледайте видеото, в което говоря за нея. Мисля, че ще ви допадне като идея. Световете тук са за книжка, която е толкова тънка. Авторът прави чудеса в нея. Продължаваме. Сега, с малко по-романтични книжки, виждам, че се задават. Едната е Книжарничката от площада на билките. Уникална корица, хубава история, не ми стана една от любимите, няма да я запомня особено, но пък е леко четиво, което да си вземете на плажа или в планината, или на басейна, или просто в петък след обяд да излезете с чаша вино или кафе, кое каквото пие на терасата, и да си я четете, защото носи много уют, много приятно усещане и героите ще ви станат мили, историите на всички, които са второстепенни герои, ще ви докоснат. Така че отново книга, която си има своето послание. Една вечер в Париж, знаете, че не ми хареса, няма да ви я препоръчам, макар че в случая, ако тук има фенове на любовните романи, защо не? Мисля, че ако вие харесвате по-любовни сюжети, в които има малко повече интрига, едно, друго, гоним се, хващаме се и така нататък, най-вероятно ще ви допадне като роман, така че абстрахирайте се от моето мнение. Знаете, че аз не съм фен на любовните книги. Ако вие сте, погледнете резюмето, погледнете други мнения в Goodreads, може и да ви допадне. Упс, малко се плокна върху другите книжки.
Така, морето, в което летя, на Рали Генчева, и за тази книжка съм ви говорила. Много ми харесва оформлението, много ми харесват стиховете. За феновете на поезията, определено прочетете я. Ако не сте чели някои от стиховете на Рали, тя публикува и в Инстаграм, на страницата си във Фейсбук. Прочетете оттам, вижте ще си паснете ли, но ако сте фенове, препоръчвам ви я. На мен това ми е любимата нейна стихосбирка от всичките. Аз съм и чела, мисля, че без една почти всичките останали. Още една книга, която отново ще си отива всъщност с листата ми. Но ако мога да ви препоръчам, със сигурност бих ви препоръчала и бих ви казала да прочетете до края на лятото, макар че то е септември. Ако приемем, че септември е ще говоря, господи! За мен септември е есенен месец, но ако приемем, че е толкова топло, че минава към лятото, Стефани, спри да говориш глупости. Завръщането на Алберт у дома. Една прекрасна книжка, толкова емоционална, толкова забавна. Аз започнах много да харесвам романи, в които има хумор, в които някакви по-тежки теми, по-трудни за асимилиране, за по-тежко емоционални теми са представени с хумор, с самоирония, с едни такива похвати, които до някъде смекчават тегавостта в сюжета и в драмите, през които минават главните герои. Смятам това за наистина майсторство, наблюдавам го при Бакман, има го и тук. Просто когато има някаква драма в живота на хората, която до някъде минава за комерциална, до някъде минава за твърде битова и по-скоро би отекчила читателя и би го натоварила, тук това нещо е избегнато именно чрез този похват, да има хумор, да има други по-весели случки, да се случват забавни неща, да се случват простоти, ако щете. Така че чрез тях да могат да се смекчат гадните неща и да читателя да се накара да вникне в проблемите, но по един по-ненатоварващ начин и освен да предаде поуката си и да го забавлява, наистина смятам това за прекрасно качество на авторите, които пишат по този начин, прекрасно умение на авторите, които пишат по този начин. Така че тук имаме и животни. Препоръчах ти ми една книжка, подобна на тази, Мамка му и крава. Ще я намеря и ще я прочета. Не знаех, че книгата е подобна на тази, наистина. Така че благодаря ви за препоръката, ще си я взема. Още една поредица. За тази книга, която ще ви покажа, ще има reading vlog, ще ви говоря по-подробно. А именно, това е втората част на Скришни места. Мъртви гласове, първо корицата отново са разкошни. Катрин Арден е авторката и аз обожавам нейните книги, обожавам поредицата и не знам какво да кажа. Отново имаме мои любими елементи, имаме хорър, поднесен по много интересен начин, оригинална история, готини герои, има... Не пада и купчината ми пада! Ох, да не се чуй, да не се смачкат. Да, тук има на 2-3 места не сюжетна слабост, ами по-скоро нещо някъде ми се губи, сякаш не че е пропуснато, не е достатъчно обосновано, нали има малко сюжетни пропуски, но аз дадох на книгата 5 звезди, защо? Защото на мен изобщо не ми пука дали има сюжетна слабост в дадена книга, ако съм я прочела с удоволствие, ако ми е доставила радост, ако съм била така вътре в историята и съм нямала търпение да разбера какво се случва, така че изобщо не ме вълнува дали има някакви грешки. Вълнуваме цялостното усещане, което една книга ми дава, а тук много се забавлявах, прочетох я за няколко часа, но както и да е повече във влога, да, тази поредица е 1000 пъти да. Минаваме на Херта Мюлер и всичко свое нося с себе си. Много тежък роман, не знам да ви го препоръчвам ли. Ако обичате такива книги, да. Ако не обичате, не. Разбирам, че има хора, които не обичат. Не си го причинявайте, не е нужно. И аз имам книги, които ми стоят свързани с Аушвиц или криминални, или някакви си. Ако книгата ми е тежка, не си го причинявам. Но аз Аушвиц и ГУЛАГ не ги изживявам така както... Не знам, за мен това не е проблем, че това са тежки книги и доставят ми удоволствие, чисто като читател да чета тези автори. За мен не е проблем дори да се разстроя и да се разрева. Добавената стойност, която такава книга ми е дала, ми е много по-важна, отколкото това, че съм се разревала. Така че
В случая, да, бих ви я препоръчала, макар че е много трудно за намиране, почти невъзможно. Какво остана? Какво остана? Много неща. Ох, много неща останаха. Много набързо. Четири книжки, ето тези четирите, които са на тема Париж, на тема чар, проведение, ценности и разни други неща. Имам влогове за тези книжки, само ще ви ги покажа ето така тук. На мен лично много ми допаднаха. От всяка една книга съм си взела по нещо, така че да, защо не, ако такива неща са ви интересни, с удоволствие ви препоръчвам да прочетете. Като ако мога да отлича една, която ми стана, може би най-любима, е ето тази. Французойките не спят сами. Много неща се засягат в тази тема, някои от тях се преповтарят и тук, но тук смятам, че са по-добре описани. Тези двечките са по-скоро забавни. Но пък така са написани отвътре, че има много снимки, много по... изглеждат по-дебели, но реално са по-кратички. Тук има малко повече информация, така че тези ви ги препоръчвам на 100%. Имаме Китодар Тодоров, който сте го виждали. Ако сте му фенове, подкрепете го, вземете си книгата му. Тя е писана по сценариите за неговите видеа, но ще се щупите от смях. Аз лично си умрях от смях, докато я четох, въпреки че съм гледала видеата му. И останаха ето тези три книги, които ви ги показвам, не защото съм ги прочела, не си спазвам обещанието да не покажа само купени или изпратени книги, но тези ще ви ги покажа, защото смятам да ги прочета възможно най-скоро. Хана, тук става дума за Аушвиц и Терезин, не мога да я чета в момента, след всичко своя носи със себе си, ще изчака. Руш, която много искам да прочета, най-после, още не съм я хванала, но е уникално прекрасна, как да не ви я покажа. И истината, която започвам сега да чета и която много ми отива на декорацията, така че затова ще ви я покажа, защото е много красива. И да, така, това разбира се не са всички 40 книги, останалите, както ви казах, са на електронния ми четец. От тях би ви препоръчала Прах, говорила съм за нея, ще сложа линкче отдолу, много хубаво, фентази, научна, антиутопия, утопия. Не знам, не съм сигурна какъв стил е, но е за унищожаването на света, на хората, все красиви неща. Ако сте фенове, защо пък не? Малко след Залеза на Стивън Кинг, ако сте фенове на Кинг, да, бих ви я препоръчала. Не всички разкази ми станаха любими, но имаше такива, които бяха много поглъщащи. Океанът в края на пътя прочетох и за нея имам ревю, така че ще го сложа отдолу. Книжарничката на острова също съм говорила за тази книга, ще я сложа отдолу. Така, така, така. О, малката книжарничка край Сена, да, да, да. Много хубав роман, да, до някъде може би минава за любовен, но на мен много ми хареса, защото по-скоро се говори за управление на книжарницата, за отношенията между хората в книжарницата, така че мисля, че ако сте книжни хора, много ще ви хареса книгата. На мен много приятно ме изненада и да, препоръчвам ви я. И какво друго да ви препоръчам? Не чакай да отминат бурите, научи се да танцуваш под дъжда. Не ми е най-високо оценената книга, но пък... И тя е една от тези, които приятно ме изненадаха. Имаше си своето очарование, ще я запомня, заради това, че главната ни героиня работеше в радиото ден най-вече. Но пък, ако обичате и приложна психология, според мен бихте намерили по нещо полезно в книгата. Не очаквайте да откриете топлата вода, но пък има много интересни засегнати теми, чрез които може да си направите и самоанализ, така че да, препоръчвам ви. И нека спрем до тук, защото около мен вече е лудница, искам да си подредя книгите. Много книги съм натрупала, мисля скоро да направя много голямо разчистване, ще раздавам книги. Дори си мислях да занеса част от книгите в библиотеката в Лом, ако ги приемат, защото наистина при мен е някаква брутална лудница. Нямам къде да ги слагам повече и малко почвам да откачам, а пък за всички не е ясно, че аз няма да спря да си купувам книги. И да, това видео стана цяла вечност, затова благодаря ви, че останахте до края. Ако още сте останали, ще се видим в следващото, а до тогава се усмихвайте повече и четете!